Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Garry's Mod Pedobear. И пичове, играем отново на нашата любима карта Parallax, където мечката... Тук що я видях? Дем! Добре, извадих късмет. Някакъв пич бяга от там, някакъв от там. Кофти! Само да ми изнасили още веднага. Накъде тръгна? Мецо, лелей, минала е от там. Мали, направо ги е натръшкала. О, здрасти, пич. Къде беше горето? Че, това е долуто. Ох, фак. Ще тръгна на тук. Надявам се да няма среща тази мечка още първи рунд. Мали, те половината пинаха вода, бе. Стига, бе, пичове. Не умирайте толкова лесно. Абе. Ой, брат, откъде бягаш? От кво, бе? Добре, стана, къде? Наде ще ходим? Ой, газ! Бъни хоп! На тука няма! На там няма! Меца зад мен ли? Оф! Да се фака и мечката, да се фака! Оле, мале, уби ми желанието! Тиям тука... А, разчекнато момиче, леле, мале! Ой, качих се! Але! Нов рекорд, пичове, качих се от първия път! Брат, мръдни са. Не стой, АФК! Ще умреш! Еба си прото. Я да те видим. Сапейс. Оле! Але хоп! Ааа, мецо! Дебела си, бе, брат. Дебела си, не мога да скачиш. Ей, дай ръка, брат! Ще ти помогна. И... Такъв ще я бутна. Ай, мац, пис. Ужас. Абе, каква е тази опашка? Омага. Брат. Та опашка трябва да ти отреже и ще я продам в секшопа за много добри пари. Двойно такова. Омага. А, не. Ужас, как ме разчекна само. Леле, мале. И то точно. А, не. Здрасти, чебурашка я, ти тъпа я мечка. Имам 12 секунди да избягам, чайте да не се подиграм, защото... Леле, не бе, точно тук ли трябваше да се спаунеш? Проклетия! О, някакво се качих! Леле, мале, тук ми върза сериозно. Чайца, на 3 бягаме. Нали? Някой да бори. Така. Трябва да седим кога ще дойде баба меца, защото... Ще ни такова тук. Така. Предния път седях отпред. Този балон, какво прави долу, бе? Мале, това момиченце, как така си седи? Мале, направо... Абе, той аз съм момиченце, fuck it, бе. Защо, бе? Трябва да си смена скина. Ма нямам кинти. Трябва... Какво се дупиш, бе? Мале, така... Добре? Това не го прави пред мечката, защото... Ще страдаш. А, ето я! Хелоу! Пращо! Абе, тази мечка само мога да ни прецака. Ако те са две мечки, ако едната дойде от там, а другата ни чака долу, ще има двойно изнасилване. Тей. Я да се потренирам. Добре, найс. Найс, трай! Ама, само найс. За кво бягаш, бе, брат? Така, дайте да се поразходим. То картата я знаем, но не да изуст, защото... То по-тъп лабиринт не са могли да измислят. Абе, коте, от кво бягаш, бе? Абе, то спринтира, бе, абе. Чайца, ако някой умре, значи оня пич е умрял. Добре. Абе! Минах я уин, бе! Жено! Брат. Приличаш ми на чучело. Ама, объркала си тука, не е нивата. Дайте да платим на това момиче да отиде до нивата, да вземе да застане там, че... Тука няма да изпучи. Рун 6 и топ, по колко една карта, колко рунда? То това не е ли последен рунд? Да. Уалу!
Добре, тия мечки не моля се да, че някой са се скрили тук, то това е може би и това долу най-често използваните спотове. Добре, я дайте да видим, не скриншот да е. Така, искам да си купува някакъв скин, мога съм клечка. Ама не искам да съм клечка, това е като за зъби. О, искам да съм огънче. Не, това нещо 5000. Ай, пич, ти си, сериозно си за психиатрия. Пак сигурно си момче и си дал 5000 за женско. А, браво, брат. Браво, само така. Аз ще бъда някой от тия мъничките. Нещо, дето не се забелязва. Това прилича на невидимо, ама само така. Абе, те с какво бар борят, бе? Нали знаят, че не ги чувам. Оле, някой умря. Често казвам, останахме доста живи. И се съмнявам, че скоро ще умре. I play CSGO, един глотка. Браво, брат, значи си сука, блят. Стой там долу, стой. Сега като изхвърчиш, ще ти хареса. За това ъгълче, ъгълчето на смърта, да го наречем. Перото му да изкочи. Абе, я да гледам от тук. Предния път се хвърли като някой бълък. Не ви препоръчвам да седите много там, все пак сте по-бавни. Колкото и да не сте дебели като мечка. Мечката не прощава. Ами, каквото такова. Але хоп! Алехандро! Къде си, ма френд? Ау! Добре бе, защо винаги когато питам къде или кажа да не идва и тя дойде и точно накрая! Пууу! Така, време е за файнал раундо. Зависи колко време оживея. Така. Ами, препоръчва се да оживея повече. Чай са. Добре. Предполагам, че мечката веднага ще тръгне натам, така че трябва побързам. Така, айде надолу. Айде надолу. Още надолу. Още надолу. Ей, добре, не ми се получи. Браво. Знае къде да застане. Ей, гледай как се размина. Оф, еба си късметлията. Окей, пичове. В момента сме в най-яката карта. Пълна с ерори. Благодаря ти, игра. Нямам никаква идея къде се намирам. Само знам, че пропадна в шахти някакви. What the fuck? Добре. Тук перото, ако ме изнасили, няма да се учудя. Да, ето го. Той идва. Аз не знам какво правя. Добре, брат, нема виждаш. А тъй! Да! Don't kill me! Fuck you! Ей, пичове, до тук ще трябва да приключвам с този клип. Съжалявам, ако е станал твърде кратък, но не мога повече. Това ще бъде всичко от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че линкове към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. За всеки, който не знае, във Фейсбука има раздаване. Ако иска, може да се запише. Раздаването ще бъде изтеглено в събота, ако не помните. И това ще бъде всичко от мен. Бай-бай!